И здравейте и добре дошли на всички, които ме гледате. Аз съм Ловрайн и това е второто клипче за днес, защото събота и неделя нямаше клипове. То ще бъде на Minecraft. Ще създада един нов world. Така, на survival, без читове, без сидове, без нищо. Напълно рандом world. Клипът ще бъде горе-долу 10 минути. Днес качвам два клипа, защото събота и неделя нямаше клипове. Вече ще се старая я почти всеки ден по един клип всеки ден. А събота и неделя може и по два клипа, защото тогава съм свободен. Така, нищо особено, най-нормално спаунване. Между другото, това е доста голямо пространство и може тук да започна да билдвам. Имам един байом наблизо, 3 вида дървета. Така че в коментарите предлагайте какво искате и какво може да билдвам в този мап. Малко лагва, защото и играе едновременно. Но на Майнкрафт от много време не съм играл на Survival. Все на креативи и тем подобни. И минигейм с приятели. Може да направя някой PvP с приятели или нещо, което по принцип играем, но едва ли, защото повече играем в училище. И там е много шумно, за да играем. Един саплинг, който не ми трябва. Ще ида да взема саплинг от дарк дървото. Оле, не направо си представям как ще бия дракона с такъв лак. Ако да ми думбокче. Тъй сега. Тук бях за сап. Три сап. Добре, извън клип ще ги събирам от тук саплинзите, защото 4 саплинга ще са много скучни за събиране. Играя с класически инвентар. Кирка и една брадва. Сега като за начало едва ли в този епизод ще построим къща, но горе-долу ще има място, където да спим. На най-новата версия съм. Не съм гледал дали има по-нова, но сега след клипа ще видим. Охо, даже си има и езерце, където ще ловим риба. Няма храна. Конче. Едва ли ще ми трябва този кон. С това може да го убия. И крава. Супер. Да, мъртъв. С 9 сърца го хвърлям от планината. От Хогмаунт.
Аха, кожа. Аво, къде си? В началото първите епизоди ще са такива скучни, само събиране на материали, докато вече започнем да строим. Добре, 4 кола за сега стига, колкото за торчове и да път ще идвам тук да пая. Сега събирам 15 камък. Охо, намерихте зомбо. Скирката бе. Играл ли си Майнкрафт? Сега тук ако има спаунер. Добре, няма но трябва да се още. Всъщност 16. Но едно камък ми не е казал 14. Аха! Виждам леглото ни. Леглото ми. Като дървен меч с кнокбак. Ще убия магарин. Чао, магаринце. Ай, стига бе, заклоняваш. Кнокбак. Тиквите ще ги взимам извън кадър. Няма да са много дълги клипове. Максимум 10 минути. Видях още. Тъй за сега един меч. И една ръка. Крайно жълто леглце. Аз сега слагам тези парижоли и ще ида за тикви. Охо, даже и блато имаме. Лично на пръв поглед в блато. Търсим уичка. И така хора, това ще е за клипа.